Министърът на външните работи Даниел Митов посочи борбата с трафикантите на хора като най-важна за разрешаването на бежанската криза. Той призова Европейският съюз да увеличи наказанията за този бизнес, който според него е заместил наркотрафика. Така наречените каналджили, трафиканти на хора, те създават илюзорни очаквания на хората в нужда, хората, които търсят по-добро бъдеще или бягат от война, създават илюзорни надежди. Те в един момент, когато се стабилизира ситуацията в държавите, откъдето идват, ще трябва да се върне. Това е от една страна. От друга страна, трябва да стане ясно, че Европейския съюз трябва да престане да стимулира миграционни потоци. Даниел Митов допълни, че България ще влезе в солидарното разпределение на имигранти, но трябва да се вземе предвид, че по отношение на брутния вътрешен продукт и на глава от населението, ние сме на едно от първите места по приемането на бежанци. Трябва вече много по-сериозни усилия и промяна на стратегията по отношение на това как се справяме с така наречената ислямска държава. Тук държавите от региона на Близкия изток има своята много голяма отговорност. Министърът на външните работи на Кралство Белгия посочи, че България не е увещавана да приема повече бежанци. Важно е обаче да се установят центрове за тях, както в Европейския съюз, така и извън него. Той заяви още, че поддържа много бързото влизане на България в Шенген, но страната ни има проблеми, които трябва да реши. Сред основните реформи, които се очакват от България, са тези по посока на борбата с корупцията. Имате проблеми с парламента, с приемането на законодателство по въпросите на корупцията и правосъдието. Чудим се дали има капацитет за подобни реформи. България трябва да има напредък, както по въпросите с корупцията, така по тези свързани с сигурността и охраната на границите. По време на срещата двамата външни министри са обсъдили и разширяването на НАТО и Европейския съюз с Западните Балкани и преодоляването на конфликтите в Близкия и Среден изток. Относно конфликта между Украина и Русия, Дидие Рейндър призова за напредък по изпълнението на Минското споразумение, както от Киев, така и от Москва. Той заяви, че диалогът с Москва е важен.